Президентът на Съединените американски щати Доналд Тръмп заплаши, че ще наложи допълнителни мита от 10% на вносни стоки от Китай за 200 милиарда долара. След като Китай обяви мита върху американски стоки за 50 милиарда долара в отговор на първите наложени такива от Съединените американски щати, предадоха Франс Преси и Ройтерс. Доналд Тръмп е наредил на търговските представители на Съединените американски щати да подготвят налагането на допълнителни мита, които ще влязат в сила, ако Китай въведе обявените от него. Допълнителните мерки трябва да бъдат взети, за да се насърчи Китай да промени несправедливите си практики и да отвори своя пазар за американски стоки. Гласи комюнике на президента, цитирано от Белия дом. Припомняме, че в изявление от понеделник държавният глава на Съединените щати посочи, че е поискал търговските си съветници да идентифицират допълнителни китайски продукти, върху които да наложи нови мита.